Alright, it's Socks Out Reaction. Today we have Tony Sorora, Carol Karov featuring Alyssa. Top. So without further ado, let's react to it. Mrăsniță, ti se vodiš po profesije. Mrăsniță, ti se vodiš po profesija. Жените ги докарваш до депресия. С гръм и блясък влизаш ти навсякъде. И всеки мъж ум ти къса дрехите. Момиче, ти си най-добрата. Отново превъртя играта. С поглед бъркаш ми душата. Умирам да си ми жената. Милион очи пак събираш ти. Обиграна си, много ти личи. В лицето си 6, в тяло хиксес. В тебе всичко, мамка му е топ. Хабиби е топ. Очите ти топ. Усите ти топ. Устата ти топ. Хабиби е топ. Ръката ти топ. В тяло си топ. I did not get the invite. Come on now. Ще бъдеш ли с мен? Казвай да или не. Какво да ти купя? Кажи ми поне. Ще купя за теб света, защото си най-добра. В тебе всичко, мамка му е топ. Хабиби е топ. Очите ти топ. Усите ти топ. Устата ти топ. Хабиби е топ. Ръката ти топ. В тяло си топ. Изцяло, момиче, ти си най-добрата. Отново превъртя играта. С поглед бъркаш ми душата. Умирам да си ми жената. Мръсница в спалнята, перфектна в кухнята. Ще те докарам тебе до амнезия. Принцеси много, аз съм ти кралицата. От тотото удари с мен шестицата. Ти си жената, която сънуват всичките мъже. И даже ги побъркваш, когато се чуе, че си някъде. Ти си тази, за която всички пият цял живот. В тебе всичко, мамка му е топ. Хабиби е топ. Очите ти топ. Усите ти топ. Устата ти топ. Хабиби е топ. Ръката ти топ. В тяло си топ. Изцяло. Why was I not invited to the party? Oh my god. That was flat, bro. Subscribe to this song, man. Support these guys. Support these